Здравейте на всички! Казвам се Филип Андонов и съм мениджър в компания X вече втора година. Част съм от компанията вече пета година. Своя път към успеха стартирах в град София, а именно като търговец в отдел наем. Не късно след това получих възможността да премина в отдел продажби, с което не само увеличих своята визия и перспектива, разбира се, и своя доход, както и самите възможности. Благодарение на завидните си резултати в отдел продажби, както и на хората, които откриха потенциала вътре в мене, получих призванието да бъда лидер на екип от успешни и амбициозни млади хора, а именно в морската ни столица, тук в град Варна. В компания X успехите ти не остават незабелязани, а пък трудностите се преодоляват както на индивидуално, така и на екипно ниво. Силно вярвам, че успеха идва на сила, но ако ти си личност, която силно го желае и го търси и все още странстваш по пътя за своята самореализация, не дей да се колебаеш и търси и стани част от хора, печелившите.